И така, хора, добре дошли в следващия епизод на България. Искам да ви питам, ето влизам в играта, нали казахте, че ще излизало нещо си за модове ми. На мен не ми излиза. Защо не ми излиза? Искам да ми обясните. Опа, не нова игра, не нова игра, бе. Не искам нова игра. Така, продължаваме си старата игра с България. Топа, докато зареди, братче, то е едно историческо. Право, докато зареди. Абонирайте се, пишете коментари. Как мога да си изтегля мод, защото ето, доколкото знам, не знам как. Абонирал съм се в Steam и ми хубаво, абонирал съм се, ама какво, нищо. Не знам. Искам да играм от яс. Искам да играм, а не знам как. Снима. Нека продължаваме играта. Няма се ядосим. Та игра не е оригиналната, ако не се лъжи, защото един мой Теодор от класа ми я беше дал на флашка и аз от флашката му си я изтеглих. Не съм я свалил от никъде. Ай, мен пауър не ми намага. Не съм сигурен. Нека тренират малко. За звездички. Искам да играя модове, ама не знам как. Охо, мен пауъра се увеличи, бе. Прей! Гледай ти. Скоро ще почва войната, между другото. Аз нищо не съм направил. Три дена. Охо, сега чакаме. Охо, охо, война, Китай и Япония. Как construction се форт. Два цивилни завода и имаме напред. Сега да отключиме, и бомба. Така, а застроенето, ако може. Ня, нищо нямаме завод. Ама се сухме. Поинат ще караме. Вече. Current Wars. Япония. Манчу Чайниз Вор. Сибей Санма. Ай, стига, бе. Хилядата китайски провинции. Това ме дразнат. Где? О! О, о! Японците се изгубили тук. Охо, още едно място изгубих. Край, ще ги оттепат. Те ако се изгубят, после няма да им провърви. Сега, какво мога да правим с парламент? Я да видим, това слагаме тук. Не, май не трябваше това. Отворена икономика. А не. Limited exports. А, трябва да сложим лимит. Light. Heavy, не. Така, най-добре medium. Само да сложим limited export. Ма ние нямаме никакви ресурси. Ние какво печелим всъщност? Ruling party is democratic at war. Enemy. Окей, limited. Майко, колко си дигнахме manpower-а, не е истина, човек. Четири, близо вече 5 минути, аз нищо не съм направил. Тука, какво да правим? 21, 2 и 3.
4. То нямам достатъчно материали, за да ги направя, ама нищо. Добре, ще ги махнем тези двете, но от тях не ще турим пехотни дивизии. Така, така че мен пауъра ни пак замина. Нищо, 5 дивизии повече ще имаме. Promise peace. Стабилите. Колко manpower може да вземем още? Не знам къде беше. Total manpower. 200 000. Population 6 милиона. България тогава не е било 6 милиона. Бе. Не знам. Добре, какво мога правим? Водата ни нищо нямаме, човек. Майко... Чай, бе. Къде отидох? 101 дена конвой. Минус 50%. Трябва поне това да вземем. Транспорт шипс. За ресурси. Човек. То и това нямам дори. Пълна мизерия. Но въпреки всичко вече сме в съюз с немците. Той не че има кой знае колко дивизии кем. Време стана 7 минути. 31 август, 37 година. 1 септември, 37 година. Ого, след 2 години започва първата, втората световна, аз колко говорим. Въпреки че съм тотали нуб. Тотален нуб. Може би ще успеем до някаква степен да се развием. Тея дивизии станаха вече. Тука. Чайте само да видим. Какво се строи? Чакайте, къде беше, къде беше? Поспеем за това, че строим и почваме Military Factory. Че ни трябват. Още фабрики, е слава богу, тук да достигнем за ресърч слота по-бързо. БЗНС, БКП. Отново събрахме 50 000 manpower. Това е удивително. Така, може на вас сега да ви махнем това, да ви турим тук. Охо, пехотна дивизия. Тук в София и две танкови дивизии. Така ще успеем да ги направим супер. Охо, супер, още ми е пауър. Цел 11 per day. Чек. Сега беше до 20 ноември, нали така? Сега е до 9 ноември. О, супер. Малко по-бързо.
тук испанската цивилна война още не е свършила, въпреки всичките усилия, които Испания, комунистическата, полага. Не се получават. Тук какво се случва? Нищо. Китайците бият. Ай, стига, бе. Вместо японците да бият, китайците бият. Този път. Но това не е добре за Япония. От една страна и общо взето за тристранния пакт не е добре. Гърция колко армии имаш, бе? До 23 максимум. Дивизии. Генерал, тук. Хайде, още самолети. Включихме. Така, 38 година вече мога почнем да това да минем. Да видим 11 минути. И бреле, правим армия, не е истина. 28 дивизии. Бати, на румънците най-малкото има 28 сигурно. 24 пише да, ама може повече сигурност. Велика Румъния. Trade with Germany. Join the Axis. Така, екстра ресурс от Индиан нещо си. Италия иска територии от Югославия. О, боже мой. 13 минути. Добре, събираме мушка си от това. О, супер. На ден 0,09. 4,40% от населението ми. Полша, Полша, какво правиш в Полша? Авиация. Швейцария, какво прави армия Фор? Да, те сигурно, защото ще се включват във войната, ама много, много се подготвят те. Добре, какво да вземем? Още танкове искам. О, боже, наближава. Вече сме 38-ма година, януари месец. Айде бе. Не е за вярване. Ще направим всичко възможно да завземем нещо. Сега.
какво такова. Немците, тук мога да ги гледам как се движат армията. Хитлер нищо не прави. А не, напротив. Правиме Аншус. Охо, Австрия. Вече влизаш в Райха. Мен ми се иска да взема Албания. Но пък тя е за Италия. Тоест италианците ще ги я завземат. И... Мексико, Канада. Нищо не стават. Нищо по света не се случва. Тук му да извадим малко армия, като което се направила. 16%. 16 минути вече. Чайте, аз къде я сложих? А това ли е? Не, къде е? Пише ми, че не е в София, Пълша, София. Така, ето сега ще станат и танковете, още танкове. Може да ги едитнем, ама аз няма какво да им сложа буквално. Какво ще им сложим? Какво да изложим, какво? Военна полиция. Но ще ни помогне сигурно секрето е там. Не, почваме за армията. И бърле. Research slot, забравих го. Си отключихме. Destroyer. А какво да вземем? Ще вземем това първоначално. Ще свърши малко работа, може би. Скоро пак ще трябва да спирам този епизод, защото вече 18 минути. Може би вече от следващия епизод ще стане по-интересно, защото вече ще започнат войните и... Общо взето вече се оформят и съюзи, и тем подобни глупости. Тук не съм направил нищо. Така е още малко армийка. Ими добре хора, може би това ще всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Ще има още епизоди на България и на други страни в тая игра. Така че, довиждане и до скоро!